Резиденцията е разположена на парцел от близо 1400 квадратни метра, ограден с масивна дизайнерска ограда от ковано желязо, с директен излъз към морската градина и морето. Дворът е прекрасно аранжиран и разполага с барбекю зона, беседка за приятни семейни разговори, а защо не и за бизнес преговори. Къщата отвътре е също толкова внушителна, колкото изглежда отвън. При архитектурното планиране и изпълнение са използвани материали с най-високо качество, като мрамор и гранит, естествен паркет, бронз и злато. Разполага с 4 спални, 5 санитарни възела, кабинет-библиотека на 2 нива с излъз на прекрасна тераса, зала с френска камина, фоета и галерии с уникални скулптури от бронз с златни елементи. Осветителните тела са ръчна изработка от бронз и Сваровски. Този кабинет на 2 нива може да бъде мястото, където ще творите, или просто ще водите преговори с партньорите си, необезпокоявани от никого. А тук е мястото, където може да се забавлявате и да релаксирате с приятели. Игра на снукър винаги действа ободряващо и повишава концентрацията. В къщата има прилежаща спа зона, която се състои от басейн с подгряване с дълбочина от 2 до 4 метра. Също така има финландска сауна отново и санитарен възел. Тук ежедневно можете да поддържате добра форма. Предлагаме луксозен начин на живот за вас и тези, които обичате. За повече информация и организиране на оглед, свържете се с нас. Последвайте ни в социалните мрежи и YouTube, за да научавате първи за всичко ново от света на луксозните имоти в България, Гърция и чужбина. Харесайте ни във Facebook, като изберете опцията "Вижте преди всички", за да сте сред първите запознати с най-новите качествени предложения на пазара. Последвайте ни в Instagram и LinkedIn, за да се насладите на видео представяния на изумителни домове. Абонирайте се за YouTube канала ни, като не забравяйте да ударите камбанката, за да получавате известия за всяко ново видео, което добавяме. А ако искате да получавате редовно най-новите имоти и специални оферти от портфолиото на Луксимо, както и всички важни новини и анализи за пазара на луксозни имоти, абонирайте се за нашия месечен бюлетин.